Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Bonner Unboxing и това е анбоксинг на Razer Arctosa Razer клавиатура. Ето кутийката. Нека да отворим. Оставям на една страна. Ето е клавиатурата. Отваряме го. Така. Кабела. Който е много дълъг. Така. Това е опътвания, диск за драйвери, стикерчета, всичко, което ви трябва за клавиатурата. Това е като ще го купуваш. Това пак някакви стикерчета или опътвания. Тук опътванията и диска за драйверите. Сега нека да минем към клавиатурата. Ето е клавиатурата. Тя не е като косата, която свети, но това е по-новия модел. Arctosa. И да, благодаря, че гледахте този клип. Ние сме Bonner Unboxing. Лайк, subscribe и share. Благодаря, чао!